хора. Малко спрях, защото трябваше ми. Извините. Така, хора, днеска тази игра ще играем. Аз малко почнах вече. Извините. Сега така. Така. От тук скачвам и те и сега. Така. Може да ме последвате в Instagram, TikTok, в YouTube, всякъде. Може да ме последвате. Може да ме последвате в Snapchat. Всичко. Аз там снимам също. Така. И тук сега... тук трябва да скачвам. Добре. Това е лесно. Но ще... Нет. Така. Сега тук. Окей. Искам, когато отида там, да ми дадат оградата. Ще си изтекля Грени, защото тя е много интересна. Просто, ама... Чакайте, тук нещо ми наседна. Таблета. Тей, сега. Сега почвам. Много е трудно малко, но няма нещо. Оправям се. Почвам. Днеска бях на конети. Много хубаво ми беше. Така. Иветка, познавате ли я? Тя много е охланъка, много е гадна, просто не знам кой я фана, просто ще играя. После да ви питам нещо, когато имам iPhone. Сега ми купяха до. После може да ми последвате в YouTube. После ще играя Грени. Тя е много интересна, просто. Ама. Всичките хора там отиват да играят. Така. Сега само вървя. Така. Това е най-хубавото нещо. Просто може да доспря да играя. Roblox то е за големи деца, а другите просто са за бебешки игри. И така да кажете, защото това е винаги така. Roblox то е най-доброто. Просто. И пак е така, Roblox е любимото ми игране. Игране ми е хубаво игра, но тя е бебешки. Зато и тя не е бебешка, тя е също, ама много малко там има. А в Roblox сама леле да умреш. Просто. Тук ще да се блъсна, но не се блъснах. Окей, come on baby. Той да научих от русалки там, аз да гледам. Просто и така. Аз ти гледам тази комявка. Много мразя, когато ми вика кухомявка, а когато викам аз кухомявка на тях, просто ме е бруталка. Ради. Има такава песня, много е хубава. Тук, после, тук сега аз уча на Дани Левков, а вие ако учите в Васил Левски или в Любен Кармелов, аз там уча. Преди учех в Йордан Йовков, защото там беше уникално, ученото беше
Просто беше уникално. Но сега стана буклук. Йордан Йовков. Мале, тук е много силно. Мале, тук много е силно. Тук право. Тук право е бомба. Че. Още малко му остана за победа. Изгубях, но няма нищо. После искам да изтегля моята Грени. Май хеп. Тя много е гадна! Сега... Тама! Добре. Така. Чакайте сама. Така. Не спирам да играя Roblox. Просто ми доди от тук. Сега за тяло тук ще се видим вече за после. Айде, бай!